Най-опасната храна за тестостерона ти не е захарта, нито пицата и дори не е газираното. Тази една храна вдига възпаленията, инсулиновата резистентност и забавя възстановяването. И е толкова опасна, защото страшно много мъже я консумират без дори да се замислят. А тя дори прави горенето на мазнини в пъти по-трудно. И най-лошото е, че много мъже я приемат по 2-3 пъти на ден и не говоря за друго, а за слънчогледовото олио. И най-обичам като чувам, ама дядо ми го ползва и е здрав и силен. Ама ти не си дядо ти от 1950-та. Ти слагаш олио на всичките си манджи, докато се разлагаш на дивана без качествен сън и си над 25% подкожни мазнини. И ето къде всъщност е проблема. Не само, че високото омега-6 в слънчогледа води до повече възпаления и потискане на мъжката функция, но и високото нагряване при пържене уврежда клетките, увеличава шанса от сърдечни заболявания и натрупване на оксидирани липиди. И ако това не ти стига, олиото се извлича с хексан, което е петролен разтворител. И минава през рафиниране, изкуствено избелване и премахване на ароматите. Отново изкуствено. И ако на теб ти пука за здравето ти, последвай ме, за още стойно.